Бургаският музей. Започваме с освещането на Николденската трапеза. Заповядайте. Добре дошли на всички гости на Николденската трапеза, която е представена от Регионалния исторически музей Бургас. Да започнем с освещаването на трапезата, понеже знаете, града е едно семейство. И преди всяко празненство първо трябва да се помолим на Божията помощ. За Божията помощ. Заповядайте. Благослови, Владико! Господу помолим се! Господи, помилуй! Господи, Господи Исусе Христе, Боже наш, към Тия ястия от риба и ги благослови, както се освободил 5 хляба и 2 риби, от които ядоха и се наситиха около 5000 мъже, те, както се удостоиха да се насладят с онова, което от Тебе осветено и благословено, тъй и ние да се насладим на Твоите блага. Защото Ти си истинската храна и подателят на благата. И за да на Тебе въздаваме славата с безначалния Твой Отец и Пресветия, благ и жотваш Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Освещават се тези рибни ястия. Споръсването с тази осветена вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Молитвами и Свети Отец наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Христе Боже, благослови ясти и питие рабом Твоим, яко святи си всегда, нине и присно, и во веки веков. Да е честита празничната трапеза. И вече да преминем и към следващата част на ритуала, която включва вече народната традиция. Заповядайте, господин. Сега да видим. Заповядайте. Сега да видим по народното поведение какво ще каже. Говорим тук за народна традиция. Градоначалника трябва да разчупи питата над главата си, за да видим до година повече момчета или повече момичета ще има в нашия град. Давайте. Сега какво ще правим сега? Честито! Честито! Женски тартовци. Заповядайте. Ваше Високо Преосвещенство, госпожо областна управител, скъпи мои съграждани, приятели, това е най-хубавият бургаски празник. Най-истинският, само ние бургазли можем и знаем как да празнуваме празника на града. Свети Николай Чудотворец. Използвам този момент и повод да благодаря на всички вас за това, че живеете в този град, избрали сте го за свой дом. Тук работите, тук учат децата, тук творят. Искам да се пожелая на нашия град да има бъдеще, да пребъде, да се раждат повече деца, да има перспективи, да има здраве за всички и нека празника и духа на Свети Николай Мереклийски ни обединява и ни прави по-добри, обичащи своя град. Честит празник!